здраве! Их место занимают совершенно из нас, планируя отпуск больше не обрасти. Сможем остаться на нем до пенсии. Приключих да слушам тази книга и сега искам да споделя няколко интересни факти за нея в моят инстаграм. Време е 6:30. Време за витамини. По принцип придувам ги, но пропуснах един ден и затова вчера пиках омега-3, D3, цинк и не се сещам дали съм пила витамин С, май съм пила витамин С, да. Затова днеска ще пия само ето това, Immune Health, и по-късно колаген ще поедем. Вчера, както виждате, заспах с мокра коса, заради това сега ще я изправям и ще ви покажа какви продукти използвам и по какъв начин си изправям косата, така да кажем. Но първо чиниите. Първата стъпка е да сложа термозащита, моята е от Schwarzkopf. Сега взимам ето такива щипки и отделям долната част от моята коса, ето така. И с помощта на ето такава четка започвам да си изправям косата. Ето как изглежда пресата ми, ще ви оставя някъде название, за да може да я намерите. Страхотна преса, наистина. Сега ще си направя маска за лице и пачовете. Ще поизчакам няколко минутки. Готова съм с маската и сега е време да направя грим. Защо да правя грим, когато съм вкъщи? Сигурно ще питате вие. Днес искам да заснема няколко видеа и разбира се, с грим изглеждам по-презентабелно и по-уверено. Също така ще снимам и тиктоки, ще правя някои снимки и така нататък. Заради това отивам и започвам да си правя грим. Вече съм напълно готова и е време да ви разкажа какво ме накара да стана толкова рано, защо реших да ставам по-рано и всичко свързано с това. На първо място аз следя много руски блогери, влогери и така нататък и доста от тях медитират, стават рано и на мен ми се струва, че може би това е един ключов момент, за да бъдеш по-успешен и последно време наистина усещам, че не ми стига време, защото например ставам, започвам закуска, подреждането на апартамента, косата, грим, социалните мрежи, кучето и така минава целия ден, без да съм направила нещо, което наистина беше нужно да направя. И така изведнъж, вчера, реших, че може би трябва да опитам поне и направих часовника на 5 часа. Без никакъв проблем се събудих, честно казано, даже помня, че когато спах, сънувах нещо и помня точно този момент, когато помислях, че сънът не е интересен и може би трябва да измисля някакъв друг сън, защото ми е скучно да спа. И буквално след 2 минути прозвъня аларма и аз разбрах, че може би това беше като излизане от дълбока фаза на сън. И точно беше този момент, заради това аз бях вече будна в 5 часа. Време за втората ми закуска. Това ще е такъв йогурт, натурален от Elpro. Сложих малко замразени плодове, малко еритритол и малко мюсли. Време за Гоша. Кой дойде тук? Кой си наспа? Кой си наспа? Кой си наспа? Кажи защо? Какви са тези експерименти с рано събуждане? Аз исках да спа. Още няма 12 часа, аз обаче вече свърших толкова много работа, че наистина се замислям какво ще правя цял ден. Аз имам поне 8 часа до 8 часа, сега е 11:35. Планирам, като вчера, да легна към 9 часа някъде. Поднових пресетовете за моят курс. Ако не знаете, ще ви оставя линка долу в описанията за моят курс по обработка на снимки. Също така, както вече споменаха в Инстаграм, в момента работя върху един маратон за отслабване, който ще помогне на момичета, които нямат воля, нямат определени знания, поне да започна. Това ще бъде нещо като двуседмичен маратон, където ние всички заедно ще работим върху нашите тела, но най-важното ще работим върху това да ставаме по-добри версии на себе си. Аз трябва да направя една тренировчица, ще ви покажа какво ще правя и
продължавам да работя. Приготвих си малко кайма, за да се размразява. И исках да направя пълнена чушка, но не ми се иска да чакам. Ще направя нещо набързо с тази кайма. Ще ви покажа какво ще бъде. Много от вас ми питат за ето този уред. Моят е от Русия, но съм сигурна, че ако ще потърсите някакъв уред за дехтин, ще намерите. Важно е просто да има ето такава помпа тук, за да се създава давление или как да кажа вътре, защото обикновените такива, които са от джимба, просто като спрейве, не работят така добре. Направих си и чайче. Един голям минус, който трябва да отбележа в това да ставаш рана, е, че вече 2 часа, а аз вече хапнах на 1000 и нещо там калории, 1100 горе-долу, и още имам поне 6-7 часа, докато не легна да спа, и на тези 6-7 часа ми остават по принцип колко? 6-700 калории. Не чак толкова зле. Два пъти по 300. Но все пак... Подготвих информацията за следващото видео, което в скоро време ще бъде качено, сигурно след ето този влог. Видеото е на тема психология. Знам, че отдавно искате да говорим на тази тема и наистина, когато подготвях материал, още веднъж се заредих с тази енергия и наистина разбирам, че ако не го повтаряш, лесно се забравяш и много е важно да знаеш, че трябва да си в едно състояние, а не в друго. Ще разберете за какви състояния говоря. Темата и самото видео щеше да е за отношения, за момичета, но някак си, когато го писах, разбрах, че това не само се отнася към отношенията, но се отнася и въобще към живота, към това как гледаме върху нещата и така нататък. Заради това препоръчвам ви, когато видеото ще излезе, задължително да го погледнете, защото наистина ще бъде много интересно, обещавам. Време е да направя една 30-минутна тренировка. Ще видите няколко фрагмента от моята тренировка днес. Ще бъде такава леко кардио, леко натоварваща, но без тежести. Ще опитам такъв вид. Между другото, дори от такива тренировки се натоварвам доста. Наистина не са лесни. Ще видите някои фрагменти, както вече казах. И да, знам, че винаги ми питате за дрехите, за очилата, за всичко. Така че предварително знам вашите въпроси и тази тениска ми е от Genesis. Както виждате, тук е лого. Българското производство, много комфортна и сега ще тренирам в нея. Приключих тренировката и забравих да ви кажа, че Genesis в момента имат разпродажби, страхотни отстъпки. Линка ще ви оставя долу в описанието или ето тук. Може да копирате, как се казва сайта. Отидете и разгледайте какви модели имат те. Аз имам нужда от душче, но преди душче ще направя с четка масаж на краката, на корема, на паласките, навсякъде. След това ще направя в банята скраб. Може би ще направя и обвъртвания. Не знам как се казва на български. Ще ви покажа в банята какво е. И след всичко това ще се намажа с кремче противоцелулитно. И ще съм готова да хапна някакъв снак. Погледнете, кой тук приема слинчеви бани? На слинчица ли лежиш? Майка ти отива в банята. Ай, покажи йога. Това ще са моите помощници днес в борбата с целулит. Не, че имам някакъв страшен грозен целулит, но забелязвам, че когато леко качвам 1-2 кг дори както сега в момента не съм качила мазнини или нещо. Дори питах масажиста, той каза, то се лечи как задържаш вода. Задържам вода много силно и той каза, че трябва да правя повече кардио за това. И съответно, когато задържам водата и когато съм по-пухкава, така да кажем, вижда се повече целулит в сравнение с това, когато не задържам вода. Заради това
прави всички тези неща, скрабове, кремове, масажи и отделно кардио. Разбира се, повече вода и може би тогава ще има ефект, не знам. Но по принцип просто ми липсва движение, разбира се, нормално, заради карантина. И да, вече някъде показах тази четка, може би не се сещам. Значи тази четка ми е от Русия, с нея правя масаж, след това в душ правя скраб. Това е един скраб на една руска блогърша, така да кажем. И също така и нейното обертване. Как се казва обертване на български не знам, но това нещо се слага върху тялото, завива се с специална такава, като опаковачно фолио. Да, опаковачно фолио, значи с него трябва да походя, колко пише тук? 30-50 минути. И след това измивам го и нанасям ето това кремче. Вече го видяхте 100 пъти, харесва ми, работи и да. Всичко това ще правя сега. Ето за това ви говорих, отивам да правя обертвание. Снак тайм! Ще хапна изцяло това барче. Колко калории тук има? Да видим. 220 калории на цялото барче. Ти как изглежда вътре? През това време гледам тук руска блогърша една. А краката ми горят. Там долу има фолиото и направо толкова студено ужас. И затова пия чай. Все още чакам в обертвание да ми подейства. А в момента е 6 часа. И аз вече почнам да усещам такава лека умора, ама приятна умора. А мисля да легна към 9 часа, така че ще имам още едно хапване. Това ще бъде сирники. Смених малко закуска с вечеря. Нищо. Трябва да поработя, да помонтирам малко този влог и също така едно видео, което сигурно вече е на канала за бригада. Общо взето това е. Просто исках да ви разкажа за моето усещане относно това, че станах толкова рано. Но разбирам, че не е възможно от самото начало да се свикнеш. Трябва малко време да мине, да се чувствам на 100% комфортно, но общо взето мога да кажа, че съм много доволна. Бях супер продуктивна днес и наистина препоръчвам, особено сега, да опитате да го направите, да видите как ще чувствате и вие. Искам само да ви покажа как действа крема. Ето тук. Виждате ли? Как почервенява всичко. Если у вас опять же появится такое сопротивление, задайте свой вопрос. Да, я все это знаю. И здесь я Както и казах, правя си сирники за вечеря и гледам един курс, много интересен. И да, ще хапвам, ще си направя чайче. Вече е колко? 7:40. След час е нещо, ще лягам. Затова е хубаво сега да хапвам. Доста странно да пия чай за лека нощ в 8 часа, но ще пия него. И това е моята вечеря. Добър апетит! А това е колагенче. Сложа го в шейкера, защото иначе става на такива топчета. Не знам как да обясня. И сега ще го изпия чайче. И след малко отиваме да спинкаме. Каква е тази реакция? А кой ще ги иде? Защо не едеш? Там няма храна. Храната ти е в това, в купичката. Там не е храна. Там са вкусняшки, но сега няма да едеш вкусняшки. Не, нельзя. Нельзя. Лягам с залез. Позволих на това дете да спи днеска с мен. Какви са тези реакции? Ти наистина не разбираш всичко. Днеска ще спиш с мен. С мен ще спиш. Ще се гушкаме. Да. Вече е 9:15. Както виждате, съм в леглото. Измих си ръцето, чините. И да, ще се постарая да заспа отново до 10 часа, за да ми е по-лесно да стана в 5. Ще практикувам това рано събуждане, докато мога, докато имам сили. Но иначе мога да кажа, че днеска наистина ми хареса денят и радвам се, че бяхте с мен и че видяхте всичко. И да, разбира се, ако ви хареса това видео, оставете ми палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате и за моят канал и да натиснете на камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. А ние скоро ще се видим отново. Целувки и чао-чао!